Здравейте, приятели, не в моя канал ще ви покажа как направих ето това желе. Ето този от пластилин стана ето такова. Не знам точно как се нарича, но какво стана? Като пажина стана ето. Сега ще ви кажа как се прави. В втора част ще ви кажа как се прави. Затова чао!